Добър вечер, вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. Строителните дейности по инфраструктурните проекти във Варна ще бъдат завършени в срок. Това коментира министър-председателят Бойко Борисов. Заедно с кмета на града Иван Портних, премиерът провери работата на булевард Сливница и ремонтните дейности на булевард Васил Левски. Министър-председателят Бойко Борисов инспектира строителните и ремонтни дейности на инфраструктурни проекти във Варна. Заедно с кмета на града Иван Портних, премиерът провери работата при пробива на булевард Сливница. До ноември ще стане готов, за да може целите квартали там да се движат, добре работят. Надявам се контролните органи да следят. Нямам лаборатория с мене си да замервам. От нас зависи да имаме политическа воля да сме дали възможност тези булеварди да станат. Премиерът Борисов инспектира и строителните работи на булевард Васил Левски, който е най-големият инфраструктурен проект в града. За изграждането на новото трасе от улица Подвис до улица Девня, правителството отпусна 80 милиона и 500 хиляди лева. Борисов коментира, че ще бъде осъществяван контрол върху работата, за да могат дейностите да приключат срок. След последния път, като им се накарах, мисля, че доста по-активно работят вече. Не ги знам от 8 или от 7 са, но от това, което са свършили, и така ще продължиме да ги наблюдаваме, за да може да се включат в сроковете. След завършването на булеварда, ефектът ще бъде облегчаване на движението в града, намаляване на задръстванията, извеждане на трафика извън централната градска зона, както и бърза връзка от летището към курортите. В понеделник ще бъдат обсъдени кандидатурите за нови министри. Това коментира премиерът Бойко Борисов във връзка с подадените вчера оставки на Валентин Радев, Николай Нанков и Ивайло Московски. По думите на Борисов, министрите ще бъдат сменени, а новите ще станат ясни след разговори с коалиционните партньори. Вътрешният министър Валентин Радев, транспортният Ивайло Московски и регионалният Николай Нанков вчера депозираха оставките си и поеха политическата отговорност за тежката катастрофа край Своге, при която загинаха 17 души. По думите на премиера, оставките са доброволен акт, след като самият той ги е поискал. Най-големия враг на ГЕРБ сме си самите ние. И когато допускаме грешки, много хора ме съдят от партията. Съм без компромис. Никак не е лесно. Това ми струва и безсъние, струваме и нерви, но най-вече всички хора, които отстраняваме с редки изключения, са кадри, които са израснали, работили много, допринесли много. В един момент трябва да се разделим. Премиерът коментира, че предстои да бъдат обсъдени новите кандидатури. Понеделник сигурно се срещнеме с колегите от Патриотичния фронт да обсъдим нови кандидатури. И така. Много работа има, много работа вършиме. Не можем да поставяме под риск или съмнение заради даден човек, който и да ли той. Заместник-председателят на политическа партия ГЕРБ Цветан Цветанов коментира, че когато се създава усещане, че нещо не е наред, трябва да се поеме политическата отговорност. Министрите, които подадоха вчера оставките си, те са от квотата на политическа партия ГЕРБ и в коалиционното ни споразумение ние, разбира се, ще дискутираме възможните номинации, които ще могат да бъдат обсъждани, но все пак знаете, че политическа партия ГЕРБ има голяма отговорност и когато се създава усещане, че нещо не е наред или че някой трябва все пак да понесе и съответната отговорност. Ние винаги сме заявявали, че за нас властта не е привилегия, за нас властта е отговорност. Цветанов изрази увереност, че при добър диалог с Обединените патриоти ще бъде постигнат консенсус. Премиерът Бойко Борисов разпореди парламентът да задължи превозвачите да поставят колани във всички автобуси. Към момента поставянето на колани в автобусите и микробусите е задължително, само когато превозните средства са снабдени с такива. Седмица след тежката катастрофа край Своге, в която загинаха 17 души, премиерът Бойко Борисов поиска законови поправки, с които превозвачите да бъдат задължени да оборудват с колани всички превозни средства. Колко години говориме за коланите в автобусите? Какво ни се отговаря? Първо започват с бранш.
парламента, като кажат бранша, 20 000 автобуси има, едни от тях не са приспособени да имат колани, които са произведени от тези коя си година. Питам. По-важно ли е да се отиде на екскурзия или да остане жив? И тук парламента, се надявам, колега Цветанов, а и другите, да бъдете без апелационни в взимането на това решение. От 20 000 може да останат 5 000 автобуса. Който иска да вози хора, ще вложи пари и ще си купи седалки нови с колани. Ако иска това да е автобус. Ако не иска, няма да има. В момента поставянето на колани в автобусите и микробусите е задължително, само когато превозните средства са снабдени с такива. Много от автобусите обаче са стари и нямат колани. Нови поправки в закона за местните данъци и такси, публикувани в сайта на Министерството на финансите, предвиждат данъците за автомобили с тегло до 3,5 тона да се определят от екостандарта. Следват подробностите. Данъкът на автомобили с тегло до 3,5 тона вече ще се определя и според екостандарта, на който те отговарят. Така притежателите на превозни средства с екостандарт Евро 4 или по-нови ще плащат по-ниски налози. Това предвиждат поправки в закона за местните данъци и такси, публикувани в сайта на Министерството на финансите. Отстъпките за наличието на катализатор обаче отпадат. До сега те варираха от 20 до 60% в зависимост от категорията. Над 50% от автомобилите на възраст над 15 години с мощност под 74 кВт сочат данните на Министерството на финансите, което предполага, че до сега са ползвали данъчно облекчение за действащо катализаторно устройство. В момента налогът за автомобил се смята по формулата, която включва мощността на двигателя и възрастта на возилото. Най-облагодетелствана е най-масовата група шофьори с автомобили между 15 и 20 годишна възраст или над 1 милион превозни средства. Всички останали ще плащат по-висок коефициент. Остава и най-високата ставка за тези, които са решили да купят чисто нов автомобил, но тя ще е по-ниска от досегашната. Евтаназираха 65 прасета във Варненско. Извършва се дезинфекция, а полицейски постове са поставени на входовете и изходите на село Тутраканци, където беше открито огнище на африканска чума. Още от вчера със съдействието на органите на МВР е ограничено придвижването и транспорта на домашни свине. Към международните новини, най-малко 8 души са ранени тази сутрин след експлозия и последващ пожар в петролна рафинерия в град Инглоштат в Южна Германия. Наредена е евакуация на около 1800 жители, намиращи се в района на рафинерията, като превантивна мярка поради гъстия черен дим. Експлозията е станала в района на производствения сектор за газ и втечнен газ на компанията в 5 часа и 30 минути сутринта. Около 200 пожарникари са мобилизирани за борба с огъня. Причината за взрива за сега не е изяснена. Следват още новини от света. Командирът на проруските бунтовници в отцепилата се от Украина Донецка област Александър Захарченко е загинал при експлозия на бомба в заведение в Донецк. При експлозията са ранени най-малко трима души, убита и един от неговите телохранители. Руският президент Владимир Путин осъди убийството на лидера на проруските сепаратисти в украинската Донецка област. В изявление, разпространено от Кремъл, Путин определи убийството като подъл акт, целящ да дестабилизира крехкия мир в региона. Руският президент поднесе съболезнование на семейството на Захарченко. Американският президент Доналд Тръмп заплаши да извади страната си от Световната търговска организация, ако тя не въведе промени. Това заяви той пред Блумбърг. Според Тръмп, Световната търговска организация допуска несправедливо отношение към щатите в световната търговия. По думите му, предложението на Европейският съюз да се откаже от мита върху вноса на американски автомобили не е достатъчно. Не е достатъчно, защото техните потребители са свикнали да купуват техниколи, а не нашите, каза Тръмп. Европейската комисия ще предложи на Европарламента и на Съвета на Европейския съюз да се сложи край на практиката да се местят часовниците през пролетта и есента, за да се осигури повече дневна светлина през зимата, съобщиха от Брюксел. Председателят на Еврокомисията Жан-Клод Юнкер заяви, че милиони вярват, че в бъдеще лятното време ще е целогодишно и това ще се случи. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Спортното обзорно предаване Time Out започва точно в 19 часа. Спокойна вечер!